Това на 0 за Берое. Камен Хаджиев бележи в четвъртата минута на втората част, след като в третата на първото полувреме Берое удари, сега го прави за втори път. Тежко изпитание като гостуването на Спортинг Брага е достатъчно красноречив. Благодаря, изпълнено. Глава Камен Хаджиев дава преднина на Берое в 24-та минута. Ето че от статично положение Берое открива резултата. Централният защитник Камен Хаджиев бележи. В състава на сините Габриел Бертан и Аймен Малоид от отбора на Берое, отсъства и Хаджиев. Търси напред Педро Евженио. Една много голяма част от футболистите с подобни силни мачове срещу лидерите могат. Георги Динков от дълбочина да успее да достигне до това подава. Гари. Неща от него. Хаджиев и Тасия прави подаване към Матеос Леони, който се е на плана кислота, се връщат назад. И реално погледнато Пирин заиграва в система 6-3-1. Много Хаджиев размени подавания с Педро Евжениев. Сега търси Охене като опции в атакуваш план Александър Томаш. Драгош Вецолеско и след това изчисти на топка. Топка си да се следя крак на Кузява и Вазовска. Подаване към Мартин Кокоров. Колко странно нещо е съдбата. Последният тик. Сега това е едно от имената, които влизат и излизат от състава. Решение на Илян Йорданов. Това игра на Яблонски, но в последствие загубиха гостите. Карачанаков отясно. Наказателното поле ъгъла е малък. Дилгеров. Тримата в средата на терена за Берое. Първа линия, той срещу Миньор Перли. В гостуването на Миньор през 2012 година с 7 на 0. Камен Хаджиев. Намира преля от баз защита в атака. Хаджиев за Берое. Стефан Христов, той очи в очи с Аргилашки. Не съвсем, защото Камен Хаджиев ще види наручките малко повече от 40 минути. Сега се изпъкне първоначално Цанков, пък Румен Гьонов успява да играе с топката. Пада. Няма. Кулачев. Лош пагат на Хаджиев. Това е пак Камен. Вутов. Много тиха ще се освободи Антонио Вутов напред вас. Индивидуални действия сега. След което падна, нямаше нарушение срещу него. Атакуващо настроене, 40 дола спрямо Димитър Панталеев. Именно са дола, сега той продължи за Георги Амзит. Домовчински от най-срещу Рубен Бриги. Отлична техника на Венцислав Бенгюзов, който търси Денислав Станчев. Остави топката Павел Виданов, Денислав Станчев в наказателното поле. Камен Хаджиев
много добре. Показатели в преките мачове с старозагорци са пред Левски. Сега хубава атака на ЦСКА, Каранга в наказателното поле. Загуби равновесие. За Малино Рачев, след като вече се появиха Александър Конов и Бранимир Костадинов. Именно Костадинов сега. Колко добри действия на Камен Хаджиев. Сега и Леон изгреши. Няма застава Жоао Пауло, тръгна зад центъра. Контратака на Ботев. Жоао Пауло, двама срещу трима в жълто-черен екип. Жоао Пауло поиска дуспа, няма такава. Стозов. Следното доказателство за отличната работа, която все пак Берое има по-малко спечелени точки на своя стадион, отколкото навън. Как ще бъде тази вечер? Защото загадна, вече Бере е готвен. За Витоша, след напускането и на Кахил Иванов и контузията на Василев. Центриране на Караченаков, удар с глава, встрани от вратата на Караченаков. Удар с глава.